Пак ти се вижда само газа, братле, сори. И на това клипче ще е така. Айде, Петю, ставай, братле, ставай, бягай оттам. Обърни се срещу него, добре. Аре, борец, имаш една минута, вратле, губиш резултата. Можеш да го откажеш, давай. Борец, 10 секунди, братле. Трябва да направиш тейкдаун. Или хил. Или хил хук. Това да се носи.